Да се баскала ти, ма. Какво правиш, бе? Какво спиш и какво правиш там? Да ти баскала. Ще раз. Не е верно, не твърдим. Защо лъжеш? А? Защо лъжеш, бе? Лъже, Динко! Лъже не пъртя, бе! Лъже, мани го тъго. Мани го този човек. Здравейте! Ето го, прибираме се, какво да правим? От Швеция се прибирам. Да теба. Какво да правим с такова? Динко Тjelmara, познаваш ли го? С такова.